като казва в час, интересно ми е, като всички тези стилове пееш, в състояние ли си да бъдеш едновременно в час, да знаеш какво е модерното сега в този стил, пък в другия, нали? Те всички са попа, ма все пак се различават. Ами това, което... Може да следиш всичко модерно. При мен не мога да кажа, че слушам много музика и че следа, защото човек така малко се разяжда от многото информация. По принцип аз гледам моите песни, въпреки че са съчетани с модерен аранжимент и така нататък, да имат мелодия, да има мелодичност, което трудно се съчетава, защото знаете каква е тенденцията сега да се пее на три тончета и това да са най-големите хитове и в MTV и така нататък. Не съм съгласен с това. Трябва песента да се запява. Но добре се продава. И добре се продава, да. В България пазара е толкова свит, че направо не ми се мисли. Живееме така с идеализъм. Извън България, в крайна сметка света, границите се разпадат, така че това не трябва да ни плаши. Кажи ми сега заедно с Маргарита Хранова. Имаш записана песен. Да, песен там, само там. Как работихте заедно? Въобще, какво усещането да работиш с една утвърдена звезда? Ми много се радвам, че имах възможността да работя с нея. Не беше никак лесно. Който мисли, че лесно да се работи с Маргарита Хранова. Кой смисъл не беше лесно? Тя е много претенциозна, много взискателна. Тя е голям професионалист, за да можеш да я настигнеш. Тя каза, виж какво, ще си оправиш вокалите, ще го направиш така, както на мене да ми звучи, иначе няма да стане нищо. Много желязно лейди. И така и стана. Постарах се, работих много, за да стане това, което... След което ние записахме отдавна тази песен, след което никъде не я представяхме, не знам защо. Ето сега обаче ще чуем и ще видим. Да, даваме шанс на нашите зрители. Ще продължим песента Самота. Полъхтих на свестни тайни, къде кръжи смехът на твоя ден. Сливат се с нощта, нощта безкрайна, зимна пустота и вик в курчен. Искат да заспят с мълчани длани, като птици в плен на нечи грях. Но дори съня се мятах хванат, как да ги спася, кажи ми как. Не знам и не знам можем да коментираме. Виждам нещо като кобра там. Може би сега ще се появи ясно. Съвсем. Да не биде целуваш. Еми, няма как. В самотата си? До там ли се стига? Да. Не, не мисля, че така може да се каже. Просто... Там много интригуваш момент, всъщност. Чие беше решението за тази кобра? Мое. Мое изцяло. Аз... Що да не би да обичаш животните, по-специално кобрите? Ето виж колко е страшно. Ето това си... Подвиг в мирно време, както казват. Само факирите в Индия го правят. Представили сме го като един сън, като лошата страна в живота, която разделя влюбените или любовта, или не да знам, така съм го измислял. Аз съм режисьор на клипа. И така. Леле, сега обаче още един въпрос имам свързан с тази песен. Това е Елтън Джон. Музиката. Елтън Джон, как се случи това? Как ти позволи? Защото тя е с друг текст. Абсолютно, да. Направихме го на български език. Мари Хигелс направи версията на български език. След което аз реших да го лицензираме, да вземем правата, защото да не се окаже, че сме откраднали мелодията.
пратих я в лицензиантите на Елтън Джон в София на 2007 година и се обаждат и казват: ха, много сме изненадани, за първ път се случва това в нашата фирма в България. Някой да иска да си плати за това, че използва. Не, Елтън Джон гледа клипа, ние сме го пратили, защото такава е процедурата. За да одобри лично, той трябва той да гледа. Той и мъжа му седнали, гледали и останали очаровани, може би заради смелостта, която борава с тази отровна змия, кобрата. И много я харесали, ми я дават за минималната сума за България, която за мен не беше много минимална сума все пак. Намерих си спонсор, да, за да плата тези права, иначе сам съм си продуцирал клипа. И сега ще ми позволиш да кажа фирмата все пак на спонсора, защото много малко хора помагат за българското изкуство. Кажи, благодари, разбира се. Да, благодари. Не може, не позволяват. Не позволяват. За фирма не може. Но пък искам да... Те са меценати, защо? Да направя реклама на Жан-Клод Ван Дам и Антонио Бандерас, които са се снимали с теб. Бързо ми кажи за тези срещи. Ами, филма Кодът с Антонио Бандерас снимахме миналата година в Витоша, тук в киноцентъра. Участвах в него. Съвсем някакъв трети храст. С Жан-Клод Ван Дам също 2002 година филмът В ада. Там се видях дори. Ние по-скоро го срещнахме с Танчето. Какво ни каза? Хело! Така ни каза. Добре, да, знам, че ще пееш още една песен. Да, ще ви спея песента "Скрита надежда". Нямаме търпение, така че така ни на нашата сцена. Добре. Gonna make